ето го този запис на ЦИК, пригответе се, слушайте внимателно. Той е от секционната избирателна комисия в село Малорад, това е община Борован-Врачанско, където в това село, забележете, на всички избори от 2021 година, първа политическа сила е ДПС, втора ГЕРБ. И както отбелязва Йода в Твитър, Марти, в записа сега ще чуете в началото, вероятно е Мартин Деловски, който е в общинската листа на БСП. Чичо Цено, май го наричат Цено Цоловски, е от Възраждане. БСП и Възраждане бяха за хартиеният вод. Ето го. После ще можем ли да го стартирам? Ще го стартираш. Трябва да си готов с нея. Да го нога се яси. Така, тук сме си наши момчета. Ще те ли да помогнем на Марти, на някой, на Бачи Цено, да ги направим на преференция, да я говоря от село там? Някой има ли претенции? Зависи от комисията, като кажете. Не бе. Ние сме си наши хора да помогнем на Мартин. Примерно има едно, има празна, да се поплани 102, нали си две? Аз нямам никакви претенции. Ти за си 100 и колко дела ти знам, той има 42 съседи, коя са 108. За Волко да се направят за всичките да има. Добре, не знам. Не, за всичките. Казвайте, твърде сме да се толкова с тема да ви помогна на всичките. Ако щете, щете, ако не щете, я работа се свърши, това ми си лега. Ми ми е на дедо ви. Казвайте. 68, една чаша ще се прави за него. Това си е ваша работа, ще е за Боби. За Боби. И да се не се делат. За това те казвам. Ще се делат. Ти кой си? Добре, да поеме го малко. Само че ако прави това нещо, по-бържа. Е, по-бържа, ма. Не мога да говоря, бе, човек. Дай, на комисия съм, беги. Аз съм 68. Боби, кой е? Боби беше той гнай. 42 кони. Остане 42 кони. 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 12 кони. Волко. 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 Братата. 12. Спри. Защото разбират, че не са изключили камерата. Това беше политически Big Brother. Мой гост е Веселин Стойнев, заместник главен редактор на Big Global. Не знам откъде да почнем. От Борисов ли? От следствието приключи за бравете, ДАНС, ЦИК? Ако искате, от началото, от петък, от атентата. Всъщност тези, които го организираха, го нарекоха първият атентат срещу изборите. После се оказа, че в някаква степен той им се върна като бумеранг. Защото процесът всъщност завърши с, както казахте, Соломоновското решение на ВАС, на Върховния административен съд. Който обаче какво каза? Казва се изключително просто. Аз четах колеги, които се позовават на специалисти по конституционно право, на специалисти по административно право. За да не излезе, че ЦИК е нарушила закона, ВАС реши да измисли нещо, което дори за здравия разум е смешно. Че видите ли, сертифицирането трябва да се извърши на тези машини с подписа на министър, а не на заместник министър. Само че в закона пише, че Министерството на електронното управление е отговорно за сертифицирането, а не персонално някое е длъжностно лице. Отделно, освен длъжностните лица, които самия министър назначава. Освен това, ЦИК си превиши и по друга линия правомощията.
Намесвайки се с предварително изпълнение, се нарича, т.е. Да не може да се спре решение преди да бъде обжалвано. Още вечерта в петък ППДБ и след това и още над 10 жалби имаше, бяха подадена Петър жалба. Петър Славов, който беше, да, беше кандидат за общински подадена съвет. Жалба в Върховния административен съд и тя трябваше да спре това решение на ЦИК да няма машини. ЦИК обаче реши, че това е предварително изпълнение, което, с което си присвои правомощие. И вас, все пак да напомним, че председателя на вас е Георги Чолаков, един много известен човек, с една също много известна вила за 10 000 лева. Показахме с нощ, това е от разследването на Бърт. Съставът е друг, не е самия господин Чолаков, разбира се. За да не излезе с решение, от което следва касиране на вота, а впрочем да си спомним, че Делян Пеевски в петък по обяд постави тази дилема. Каза, или няма да има машини, или трябва да се касират изборите, ако ще има. И ЦИК направи точно това, махна машините. Вас свърши останалото. Каза, няма да се касират изборите, но вижте, за втория тур може да има машини и сега трябва да повторим цялата процедура. Министъра, денонощно в МЕО, да входят, да вадят машини, да сертифицират и така нататък. Бъде тотална глупост. Едно абсолютно объркване. В крайна сметка ще цитирам един юрист, който не е от, така да се каже, от страната на десните, но е достатъчно авторитетен и бивш председател на Конституционния съд Борис Велчев. Той каза, че правото и правораздаването трябва да бъдат разбираеми за хората. Какво разбрахме ние тук, когато става дума за изборно право? Че е имало един подпис не на заместник-министър, на министър и че едно сертифициране, видите ли, трябва да се повтори. А цялото нещо, което се случи, беше наистина едно ужасяващо активно мероприятие, честно прави на премиера Денков, че прав го нарече така още в събота, което изведнъж се оказа, че няма участници в него, въпреки че там са ДАНС, там е ЦИК и там накрая и Върховния административен съд. Това са ключови институции в държавата, които направиха за смях хората и една част от тях се ядосаха и излязаха да гласуват, а нямаха такива намерения. Друга част пък се отвратиха още повече и останаха за гърб. Сега, двата пласта. Първо ДАНС. Виждате как изчезна от Миманса. И след това за наглото поведение на представители на ЦИК. Първо, за ДАНС. Никой вече не говори за това. Как така ДАНС излиза с някаква справка? Кой е написал? Кой е подписал? Е ясно. Е ясно кой е подписал и ясно, че той ще си отиде. Въпросът е, че ДАНС... Аз не съм убеден дори, че те са достатъчно компетентни да знаят какво се случва. Което всъщност е втория сериозен проблем. Ако там няма достатъчно специалисти, които да разбират какво е това, а не Бойко Борисов да обяснява, видите ли, на вас ви взимат паролите, пълни глупости. Тук имате експерт, който ще ви обясни по-добре. Спасибо, след мен, аз да. Не съм такъв. Но след като ДАНС или не разбира какво се случва и играе ролята на пощенска кутия, или пък съвсем умишлено го прави, разбира какво се е случило, за да постави пред свършен факт институции, които всъщност не ги поставя пред свършен факт, защото имам достатъчно свидетелства, да, че цялата история с премахването на машините е подготвена предварително и ЦИК участва в този процес от самото начало. Затова така подскочиха някой от ЦИК, особено един, както го нарича Жоро, председателката, който казва по повод на тези специалисти, аз вчера включих Стефан Манов, въпросният господин ги нарича мишоци, незнайни герои. Адвокат няма лошо от Сандански. То, впрочем, и в ЦИК няма разбиращи от електронно. Но вижте, много е показателна тази наглост. Не се признава грешка. Тъй като вас не ги е ушамаросал изцяло и те надигат глава. Ама то нямаше как. Аз мисля, че в крайна сметка колкото и да няма правова държава, а тя продължава да няма, виждаме, все нещо не може да е до безкрай очевидно. Разбирате, не е необходимо да разбирате от право, за да видите, че това са глупости. Така. Това е тотално и дурма. Всичкото отгоре това доведе наистина. Ако се базираме на оскъдните социологически проучвания, те бяха оскъдни, защото партиите бяха прочители и съответно не позволяваха, не пожелаваха да се показват много. Иначе аз познавам доста социолози, те работят активно в големите градове.
прогнозите, които видяхме до изборите и за София, и за Варна, не даваха този голям резултат, който се случи след това активно мероприятие. Просто хората се ядосаха, видяха, се видяха, че е заплашена самите устои на демокрацията, свободните избори, и излязоха да гласуват. Така че това се превърна в бумеранг, както очаквахме ние наблюдателите още в самия петък, че така ще се случи. Защото, нали видяхте, записа от селото Врачанското, от френската езикова гимназия, където 120 гласа и така нататък. Да, на София, нали, 500 души от 300 и колко гласували, няма нито един за Васил Терзиев, който е пълен абсурд. Нали? Как коментирате това, което чухте днес от Бойко Борисов и след това от Лена Бориславова за денето? Борисов, да, в класическия си стил в рамките на половин ден може да вземе два различни позиции. Той е известен с своя тефлон, неизчегъртваем тефлон. Аз си мисля, че Борисов всъщност се опита да снема отговорността от себе си. И се вижда натясно вече, защото той веднъж обиди своите съпартийци, избиратели от ГЕРБ, като им сложи кандидат като Хекимян. Това се видя от резултатите. 80% мобилизация, доста по-ниска от тази за Терзиев, който също имаше тежко така наследство в биографично в кандидатурата си. И сега с призива едва ли не да се гласува за Ваня Григорова, пък юнизи. Това е унижение. И трябваше да даде заден ход в следващото си след няколко часа изявление от Казанлък, където каза, че той, видите ли, се бива едва ли не пошегувал. След като Корнелия Нинова го отряза и каза, ма как така, ние не вискаме подкрепата. А всъщност, да бъдем честни, всички искат подкрепата на избирателите на ГЕРБ, обаче затова ги наричаме граждани. Вярно е, че когато става дума за мажоритарен вот и особено когато си унизил собствената си избиратели, ти вече не можеш да ги командваш. Но аз също познавам доста хора от ГЕРБ. Там има съвсем нормални здравомислещи хора. Те се чувстват унизени. Те не могат сега да избират между тази дилема, нали? Между държавна сигурност и ляв болшевизъм. Няма такава дилема. Тези, които... Аз съм един от тези, които смятаха да гласуват с отвращение едва на втория тур за столичен кмет. След опита за преврат срещу изборите, за мен вече избор беше съвсем друг. Не избора между Терзиев и Хекимян и така нататък останалите, а избора е изобщо дали България ще продължи да съществува като демократична държава или ще се превърна в някаква тотална безправна Беларус. Губерния и Беларус. Да. Така че тук залога вече е съвсем друг. И затова очаквам, че и на втория тур ще се появи тази разграничителна линия и тогава говорим за гражданите. Те вече не са ГЕРБ, Вили Лилков или БСП. Става дума за хора, които искат да се опълчат на превземането, на обезправяването им. Защото това, което виждаме, Григорова е от същото, до обезправяване. От същото маркетингово гнездо на Радев. Да, Григорова от маркетинговото гнездо на Радев. Виждаме за днес стоят 15 формации, които са... Българската комунистическа партия. Да. Партията на българските комунисти. Орденоносецът на Путин Николай Малинов. И така нататък. Русофили. Пенсионирани... На политици като Румен Петков, като Георги Първанов и така нататък. И разбира се Корнелия Нинова. И Борисов казва, тя е по-добрата, Григорова. Никой не пита, какво е работила Григорова, освен подкрепа, което трябваше да бъде антикомунистически профсъюз. Кой е дядото? Кой е бащата, майка? Нали? Аз нямам нищо против... Защото при положение, че имаше такава лична атака срещу Терзиев, сега е логичното да се пита също. Тя в някакъв смисъл също може да бъде наречена self-made от низините, от народните низини. За мен притеснителното е друго. Ваня Григорова тръгна като алтернативен синдикален политически лидер на едни нови леви. Всъщност тя се оказа доста по-болшевишки и по-путинистки кандидат, зад когото застават изключително ретроградни сили. Това са няколко комунистически партии, казахме. Това са Георги Първанов с големия си шлем, с газовите проекти,
Това, тоест, каква е битката в неделя? Тоест, така да не виждам никакво модерно, ново, ляво, а напротив, още по-болшевишко и по-консервативно и по-путинофилско, което сега не личи на кметските избори, защото говорим за градинки и така нататък. И за туалетни. То проличава и в елементарни обяснения. Ето сега слушах нейно интервю при Цветан Каризов в BTV. Тя казваше, че била против елитните гимназии. И какви били елитните гимназии? Нали, другите да станат също толкова елитни, но проблема, видите ли, бил в материалната база. Нищо подобно. Елитни гимназии, елитни университети се правят от елитни преподаватели и от селекция на елитни хора. Софтуера. Вие ако попаднете в едно много ниско ниво и в позлатена среда да се намирате, няма как да добиете високи резултати. Тя какво продава? Носталгия ли? Омраза ли? Продава какво? Плакатни лесни решения, в които досега в кампанията не срещна отпор. Отродена това, че, например, трябва да има общинско предприятие, което се занимава с чистотата. Хубаво, но втория въпрос е, трябва да купим 500 машини ли, да изкупим всичко от вълка, с чии пари, който е концесионер. Това, което не казва Ваня Григорова, това... е, че тя иска да увеличи данъците. И колко от тези предприятия, това... които и сега са общински, например, са на печалба? И каква зелената работа върши? Зелената зона и центъра за градска мобилност. Утре Борис Бонев ще бъде мой гост и ще говорим вече практически. Мисля, че наистина сега е времето разговора да стане първо политически и идеологически, между ляво и дясно, да се разбере, че това е истински сблъсък. Второ, да се разбере, че наистина това е сблъсък, който продължава от първия тур за свободата на избора изобщо, срещу манипулациите, които видяхме. Пак в Пловдив са 15% невалидни бюлетини. В София не знам колко са, още не са, може би, пълните данни. Това е огромно обезправяване на хора, които са гласували. Това е всъщност преврата. Много ви благодаря.